Кандидат-президентът на СДС Румен Христов бе на посещение във Възрожденски котел, за да се срещне с членове, симпатизанти и общинското ръководство на Синята партия. Негова програма максимум е достигането до балотаж на президентските избори, а като основни опоненти от СДС приемат Българската социалистическа партия с техният кандидат, а за конкурент кандидата на политическа партия ГЕРБ. Смятам, че в битката за президент трябва да влязат лидерите на партиите. Аз лично бих предложил нашият лидер Мартин Димитров, но той няма навършени 40 години. Би било редно и Бойко Борисов да участва на тези избори, като за мен ще бъде чест да се състезавам с него. Още по темата в специалното интервю за Етарава ТВ. Защо ви наведиха за подводницата на Движението за права и свободи и свързва ли ви нещо с Христо Бисеров? Не знам. Аз в годините съм работил добре с Движението за права и свободи. Имам предвид, когато бяхме в коалиция ОДС. Искам да ви кажа обаче, че като президент на България аз ще работя добре с всички български граждани и ако Движението за права и свободи решат, че харесват кандидатурата на десницата, че визията за тая кандидатура, неговата програма, неговите послания са подходящи за подкрепа и ме подкрепят, няма нищо лошо, но не съм подводница на никого. Не поддържам връзки с хората, които споменахте, така че не приемам тези упреци обвинения. В публичното пространство заявявате, че битката за президент е лидерска битка и най-големият ви опонент ще бъде Българската социалистическа партия, а най-големият конкурент ГЕРБ. Аз смятам, че господин Бойко Борисов трябва да участва на тези избори, защото за мен битката е лидерска. За мен ще бъде чест и удоволствие да се състезавам с министър-председателя на Република България. В този смисъл не очаквам подкрепата на ГЕРБ за господин Волен Сидоров да се случи и съм сигурен, че ГЕРБ ще имат участник на тези избори. Но ако мнозинството, което управлява България, именно ГЕРБ и Волен Сидоров участват на изборите, аз ще имам много лесна задача. Ако кандидатът е господин Волен Сидоров, за мен задачата ще бъде много лесна. Дълги години сте работили в президентската администрация и при Жельо Желев, и при Петър Стоянов. Смятате ли, че държавният глава има достатъчно лостове, за да бъде ключова фигура в държавата? Да, познавам отлично президентската институция. Бях 5 години главен секретар на господин Петър Стоянов. Бях и съветник на доктор Желев. Правомощията на българския държавен глава са много сериозни. И аз няма да водя дебати и няма да имам искане за увеличаване на тези правомощия, просто ще си ги ползвам. Искам да кажа обаче, че ще се възпротивя на опитите те да бъдат урязвани, защото имаше идея за изваждане на две служби от патримониума на държавния глава, които да бъдат предадени към Министерски съвет. За това няма да се съглася. Редица наблюдатели казват и практиката поне до сега показва, че бъдещият президент бива избиран с гласовете на ДПС до някъде. Факт е, че обикновено на втори тур гласовете на ДПС наклоняват везните в полза на единия или на другият кандидат. Вие готови ли сте принципно да водите разговори с хората на Ахмед Доган? Аз обичам да постигам големите си цели стъпка по стъпка. За мен най-важното в момента е да спечеля убедителен резултат на тези предварителни открити избори, които предстоят в началото на месец юни. След това голямата задача, която си поставяме, да стигна до балотажа. Вече на балотажа ще се водят преговори за допълнителна подкрепа. Пак повтарям, аз приемам българският президент като президент на всички българи. И ако хора от друг етнос харесат моя профил, профила на десният кандидат, ако харесат визията ми за това, че България трябва да бъде в семейството на цивилизованите държави, да потвърдиме цивилизационният избор, да бъдем в Европейския съюз, а не да носталгично да се връщаме към миналото си и към Русия, която иначе е, може би, сериозен партньор по отношение на икономическите ни проекти, и решат да ме подкрепят, няма нищо лошо те да гласуват за мен. А как приемате казаното от Сергей Станишев, че БСП ще води разговори за президентските избори и с ДПС, и с Синята коалиция, защото те са залогът за бъдещото управление на страната? Аз казах, че очаквам основен опонент да ми бъде представителя на Българската социалистическа партия.
Много е рано да коментираме за такива преговори, защото в крайна сметка ние в момента трябва да постигнем добър успех, да се класираме на балотаж и тогава ще мислим за разширяване на подкрепата, но на този етап няма как да водим преговори с социалистите. Какъв резултат на президентските избори на Синята коалиция би бил успех за вас? Участие на балотаж, аз казвам, че от този 1 милион десни избиратели, които се запазиха към настоящият момент, ние активизираме около 300 хиляди души. Ако можем с тая активна кампания лице в лице, която сме предприели да осъществиме, да привлечем допълнително 500 хиляди, те между прочим през годините не гласуваха за никого. Тоест, те не изневериха на дясната идея, но понеже сме разделени и си казахме тежки думи, не харесват и това, че не сме заедно. Ако в момента направим това обединение и успеем да активизираме около 500 хиляди души допълнително, с 800 хиляди души резултат, само десницата ние сме на балотаж, със сигурност. Кога в дясното пространство в действителност ще дойде прословутата за народа, така наречената прощена неделя? Кога ще се простите и кога в действителност ще спрете да делите и малкото, което е останало? Хубав въпрос, но той не е към представителите на Съюза на демократичните сили. Най-малко ние сме казали тежки думи и сме делили партията. Ние сме готови да простиме, независимо че от това, че не сме се разделили. Така че от нас те са добре дошли в едно обединение заедно, с което да постигнем добър резултат на тези избори.